резултатите от този кръг в Б група. В матч от А група виждате Левски 3 минути преди края на редовното време води с 3-1 срещу Черноморец Бургас. Затвърждават колебливата си форма футболистите на Черноморец. Те загубиха градското дерби с 2-3 от Нефтохимик. Последва загуба от Локомотив София с 1-2. Ново поражение от Ботев 0-2. Все пак един успех срещу Черноморе тук на този стадион. Равенство с Литекс, успех срещу Любимец. И още една загуба от Лудогорец Разград с 0-1. Това са мачовете на Черноморец до този момент. Естествено трябва да прибавим към тези срещи и победата на Бургазли при гостуването на Пирин в Гоце Делчев с 3-2. От тези резултати сами може да се убедите, че Черноморец е непостоянен. Димитър Макриев, Антонио Вутов добре тръгна към средата на терена. Опита се през центъра на защитата Антонио Вутов да се открие, за да получи топката, но се позабави с подаването неговия съотборник. Веднага отговора на Черноморец, центриране на Фонсека, обаче няма как да бъде взета тази топка, защото Орлин Старокин е чудесно пласиран. Кевин Брун за отбора на Левски. Ще има и трета смяна за домакините. Петър Атанасов ще влезне в игра в последните секунди. Гари Родригес. Тъч в полза на Левски. Ето момента на последната смяна на Димитър Димитров. Трябва напуска Жереми Манзоро. На негово място с номер 90 Петър Атанасов. Последни секунди на редовното време. Атака за Черноморец Бургас. Ванчо Траянов. Балтанов към Траянов. Сега върната топката за Мартин Кавдански, който също се включва в атаката на своя отбор. Разбира се, Черноморец няма какво повече да губи. Чико. Чисто му отнета топката от Димов. Няколко грешки последователни за двата отбора, за да се стигне до този фаул на Галин Родригес. Сега центриране към Преслав Йорданов. Удар, който обаче е неточен. Не лоша игра за Преслав Йорданов в този матч, но изпусна той две страхотни възможности за гол. Последна смяна и в отбора на Левски. Кевин Брун ще напусне терена, на негово място с номер 35 младия Пламен Димов. Всички смени вече са извършени. Добавеното време е 3 минути. Една от тях вече изтече. Макриев ще се опита да притесни отбраната на Черноморец. Илен Гамаков върна към вратаря на своя отбор. Дашев. Левски държи контрола на двобоя в последните минути. Интересно е, че в следващите си 5 двобоя Левски ще играе неизменно в София. Предстоят
домакинства на Нефтохимик и Ботев Пловдив и дербитата с ЦСКА, Славия и Локомотив София. До момента Левски не е изиграл нито едно столично дерби в първите 9 кръга. Така че следващите 5 мача на Левски са в София. А с тази победа тима ще се изкачи на 7-мо място в класирането, събирайки 12 точки. Черноморец Бургас пък ще остане на 10-то място в подреждането, след като бе изпреварен вече от отбора на Славия. Славия завърши наравно 1-1 днес срещу любимец и успя да изпревари Черноморец в временното класиране заради по-добрата си голова разлика. В полза на Левски и мисля, че в общи линии това бе всичко по-интересно в този матч. Така явно смята и изпълнителният директор на Левски, Таско Сираков, който лека по лека започва да напуска стадиона. Ето го последния съдийски сигнал на главния арбитър Станислав Тодоров. Черноморец загуби от Левски с 1-3 на свой терен. Мирослав Иванов откри резултат.